И здравейте хора, днес ще играем Among Us с мен, аз съм Пламена, много ми е приятно. така, сега ще задам сървъра. Браво, чакам кода. Това ми е скина, ако се чуете какъв ми е. Днес ще ме видите, когато започваме играта. Да, и Само да чакам господин Благо да изпрати. кодчето. Да изпрати. Цифри. Да, кода. Числа. Букви. Чакам те, господин Благо, готова да въвеждам кода. И хора, много благодаря за 5 абоната, вече са 6. Много ви благодаря. И също така искам да отправя едно предизвикателство, а именно да направите около 13 лайка и 13 абоната. Ти много искаш нещо? Да, имаш повече абонати, то си е за теб. Добре, изпрати ти кода. Да, само да го въведа. Така. Ти в момента стрим ли правиш? Не, стимам. Окей. Не ми се прави стрим. Но ако искате, ще ви пусна коментарите. Пишете долу в коментарите, ако искате стрим. Да. На каквото и да е. На Among Us, на Stumble Guys, на FIFA. В FIFA-та... Тогава може и да се включим и повече хора. Да, на FIFA-та може доста да се включим. Може и на Brawl Stars, може и на Stumble Guys, може и на Roblox. На Roblox сме най-много. Да, така че каквото искате, предлагайте. Долу в коментарите, даже ще ви ги изборя, даже ще напишеш коментара, ще ви ги изборя. Ставате ли? Става ли? Пишете долу в коментарите. Ще ви ги изборя и вие пишете. Ето ме! Добре, хора, сега Ето почвам. моето скинче. Извинявай, че те прекъсвам. Няма нищо. Сега включвам хора да влизат. То не някой влезе тази година, не другата. Да. Възможност. Ако Ще не се смена скина. Кой, аз ли? Не, искате ли аз да се смена скина в другото видео или стрима? Ако искате, утре може и да направим един стрим. Утре може би няма да стане, защото утре ще хода на... Нали, утре е празник и може би утре... Хора, знаете, че утре може би няма да снимам най-много в събота. За утре не съм сигурна, но сигурно утре ще пиша в коментарите. Аз ще го събуда малко този човек, че събота да се събуди. Не, да не си познава да ме будиш. Я бегай. Раз къде влезе един човек. Ама гати вещички. Да, бе. Беги. Бегай, грозник. Да. Хора, ми сърдета, но мен не ме кеф тостин. Ето ми сестричка. Ето го, брат ми. Сестричката. Само да си сложи шапчица. Хора, това не прилича ли на мен малко, като скина ми? Ето. Сестричката ми, защо бяга от мен? Защото ти е сърдител. Не ми кажа, че съм гробна сега. Не, просто ти е сърдител. Нещо ти е сърдител. Аз това до брат ми. Току-що ми са близнаци. Близнаци имаше току-що. По скинове. Видяхте ли, хора? Имаше близнаци. Ако сте видяли, оставете лайк. Да. Има два импостъра. Ти импостър ли си, моето Не. момче? Хората даже могат да докажат, че не съм импостър. Някой ме преследва. Твоя признак ме преследва. Я бегай, братчо. Братчок, бегай. Тук имам един таск. Здрасти, Плами. Здрасти. Чао. Здрасти отново. Чао. Защо се върти сега като у мене, като пумпа?
Малко ме страх. Да идвам при тебе. О, изчакай да ми скара къла. Chill out, bro. Не, Ливана мен ме убиха. Не са те убили. Убиха ме. Хората могат да докажат. Защо не виждам тогава? Не. Окей. Къде си ти? Къде умря? Чакай, сега ще ти кажа. Е тук, чакай. Къде си ти? Я да те видя. Аз съм на таска, който решава тук. Пази се. Ела. Пази се от този жълтия. Те ме убили лавия. Върни се. Ела. На тука. На тука. Направо. Ела. Още. Не натам. На тука. Убихаме. Да, аз очаквах, че то... Да, той ме преследваше, брат. Chill out, bro. Пребихаме. Кой е влезал, не ми дреме. Кой е влезал? Изчакай, дай ми още малко шанс на хората, бе. Ако са част от тези в коментарите, където пишат, ами клисне малко, бе, човек. Ама че Зора. Чай, че ми звънат. Не съм аз. Аз не съм. И хората могат пак да докажат. Има двама признаци горе-долу. Искаш ли сме заедно? Добре. Аз съм доктор. Пази се от този лавече. Случайно сте в играта, пишете долу в коментарите, обаче без да лъжете. Нямате право да лъжете, хора. Нямате право, защото ще ви хвана. И ще ви пребия. Да. Особено както гнева ми е на... Ти в жълтия е. Ето виж ми тялото, бе, човек. Къде бе? От другата страна, на вратите. Пламена, аз да не виждам ли нещо според тебе? Не да знам, аз опитвах да влезна. Гласувай за жълтия подтек. Искам да ви кажа признака му. Да, признака, който предишния рунд не уби. Да. После, нещо трябва да измислиме да направим малко по-разнообразно видеото, да играем на различни игри. Ако това искате, пишете долу в коментарите. Пишете под видеото, иначе ще ви бъда много съдита, ако ме пишете нещо. Този човек се труди, взема си времето тук, от личния живот. Ако вие не му дадете сега